Идете се, даже аз ви предлагам да се облегнете, да си облегнете гърба на това. Ако искате си загасете лампите, да си облегнете гърба някъде на някаква повърхност, то аз няма да ви гледам. Вие също не е нужно да ме гледате, просто само да ме слушате. Само ще ви изчакам още малко да се наместите всички. Добре. Затворете очи, аз сега ще кажа няколко думи за втора чакра. Значи втора чакра е сакралната чакра, тя е разположена, както казахме в началото на практиката, на 4 пръста под пъпа, на нивото на половите ни органи и гръбначния стълб. Тя е нашия център на удоволствие, емоции, сексуалност, усещания, творчество и движение. Елементът, който е свързан с втора чакра е вода, а цветът, както казах в началото на практиката, е оранж. И така, сега, както казахме, вече е момента да се настаните удобно в седнала позиция. Може да се облегнете на стена, да изправите гърба и да подредите тялото, така че главата, гърба и опашната кост да останат в една права линия. Направете всички необходими намествания сега. И по ваш избор може да отпуснете ръцете си в скута или върху коленете. Може дори да е в мудра, в гиян мудра или в чин мудра. И когато направите всички необходими намествания и се уверите, че това е позицията, която е най-удобна за вас, позволете на тялото си да остане неподвижно и го наблюдавайте за няколко мига. Осъзнайте позицията на гърба, на гръбнака, на краката, на ръцете, на главата. Осъзнайте, че лицето ви е приятно отпуснато и няма напрежение в него. Цялото тяло се чувства удобно и спокойно. И сега осъзнайте допира на тялото до земята, допира на дрехите до тялото си. И насочете внимание към звуците, които долавяте. Доловете близките звуци, далечните звуци. Не ги идентифицирайте. Просто местете вниманието си от звук на звук. Опитайте се да доловите различните аромати около вас. Отместете, пренесете вниманието си към тялото и осъзнайте подвижността и по-точно как то е неподвижно. Усетете го как е стабилно и усетете силната връзка между тялото си и земята.
осъзнайте дихателния процес във вашето тяло и наблюдавайте как при всяко вдишване през ноздрите ви преминава финна струйка студен въздух, а на издишване той е затоплен. И наблюдавайте само това. И постепенно позволете на осъзнаването на дъха спонтанно да премине към осъзнаване на пространството, където се намира вашият втори енергиен център, втора чакра с оранжев цвят. Отведете вниманието си в гръбначния стълб на 4 пръста под пъпа. Визуализирайте оранжевия цвят на втора чакра и му позволете да проникне дълбоко във вас. Сте с затворени очи, отпуснати и с насочено внимание във вторият ви енергиен център, ще повтаряте след мен на ум няколко утвърждения. Аз се доверявам на чувствата си и им предоставям достатъчно място за изява. Аз се доверявам на чувствата си и им предоставям достатъчно място за изява. Почитам тялото си и се отнасям с уважение. Моята сексуалност е свещена. Почитам тялото си и се отнасям с уважение. Моята сексуалност е свещена. Позволявам на творческата енергия да тече свободно през мен. Позволявам на творческата енергия да тече свободно през мен. Рожденото ми право е да получавам удоволствие и да удовлетворявам всичките си нужди. Рожденото ми право е да получавам удоволствие и да удовлетворявам всичките си нужди. Сияен съм, красив, креативен и се радвам на здравословен и страстен живот. Сияен съм, красив, креативен и се радвам на здравословен и страстен живот. Привличам хора, които се отнасят с уважение към мен. Привличам хора, които се отнасят с уважение към мен. Изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Изпитвам удоволствие във всички области на живота си. Моите емоции са свободно протичащи и балансирани.
Моите емоции са свободно протичащи и балансирани. Аз съм творческо същество. Аз съм творческо същество. Почитам свещеното тяло, в което пребивава душата ми. Почитам свещеното тяло, в което пребивава душата ми. Приветствам чувствеността в живота си. Приветствам чувствеността в живота си. Прегръщам своята жизнена сексуалност. Прегръщам своята жизнена сексуалност. Сексът е свещена връзка. Сексът е свещена връзка. Спонтанен съм и позволявам на интуицията ми да ме ръководи. Спонтанен съм и позволявам на интуицията ми да ме ръководи. Получавам удоволствие и изобилие с всеки дъх. Получавам удоволствие и изобилие с всеки дъх. Получавам удоволствие и изобилие с всеки дъх. Сега бавно се пригответе да излезнете от релаксацията и обърнете навън отново всичките си сетива, като започнете от слуха и да уловите всички шумове около вас. След това се насочвате върху кожата. Почувствайте допира на дрехите и въздушните потоци до кожата си. Преместете вниманието в устата си и усетете вкусът в момента там. Доловете ароматите с носа си. Усетете температурата на въздуха в момента. И накрая опитайте да визуализирате с затворени очи обстановката около вас. Осъзнайте позицията на тялото си, допира на тялото към земята. Осъзнайте и пространството, което тялото ви взема в стаята. Бавно започнете да раздвижвате пръстите на краката, пръстите на ръцете. Ако имате нужда, може да раздвижите целите ръце и крака. Главата наляво, надясно. Дръжте очите си затворени. И за да завършим практиката си, както обикновено, ще изпеем мантрата Ом три пъти. Нека да поемем бавно и дълбоко дъх. Енергично ги разтрийте
сложете на лицето, отворете очи и погледнете нагоре, надолу, наляво, надясно. Направете кръгче в едната посока наобратно и задръжте погледа си във върха на носа или междувеждието. И много бавно спуснете длани до гърдите. Намасте! Намасте! Как сте, момичета?